И здравейте хора, съм Саша СС и днес ще играем на Майнкрафт с различни брони. И тези брони са много яки. Добре, първо да направим дърво. Ще ви покажа от занаятчийската маса. Добре. Така. Първо да си крафнем меч. И кирка. И сега ще ви покажа. Всички тези брони. Това ще е толкова яко, хора. Що две кирки? Не. Добре, ето. За всеки случай. Ама първо да видим коя броня с какво ще крафтваме. Най-лесната броня е кактусът, само трябва да открием пустиня. О, бедрок от бедрок, къде? Как така? Това, отвън. И това е много лесно. Тая броня ще плаши крипарите. Това ще е много яко. Добре. Да продължаваме. Да видим има ли село някъде. Вилиджер. Може ли нещо да ни продадеш, което ще ни трябва за първата ни броня? Добре. Портал. Вау. Добре, овци ни трябват. Къде се телепортира? Първо ще направим бронята на котката, защото тя е най-лесна. За сега ще имаме тези предмети. 3 овце, супер! Или пък първо легло да си крафтнем, не знам, хора. Не, първо легло. Много матично, много симметично. Легло. И ето. Добре, прасеници, сега ще спим. Хора, крафнах си броня, остава ми само наградник и си профуках и крафнах още едни панталони, което е супер тъпо. Дай ще ги оставя. Всъщност бронята дали ще ми се чупи? Добре. Само наградник ми остава. Къде? Има още овце. Защото така не е честно. От много време търся още овце. Спомнете се.
И там има ли? Не. Тук няма. И... да. Добре, аз ще спра видеото на пауза. За 1 секунда ще открия наградник. Добре, хора, най-накрая. Да. Просто сега ще се удивите. Най-яки костюм. Мау, писи. Много съм як, нали? Като котка, като черната пантера. Нали? Мога и да си го свалям и да си го махам. И да си го свалям и да си го слагам. Виждате ли? Завиждате ми. Аз ще поям ябълки. И ще изчакам вечерта, за да дойдат крипари. Супер яко, Имаме първата броня. Супер. Сега ще си крафнем бронята на Елза. А то как се взима лед? Бронята на Елза не можем да я крафнем. Ох. Добре, потом. Но сигурно ще има сундъци, в които ще има някои предмети, които не можем да ги вземем. Например, като бедрока и ледът. Добре. И чакаме нощта. Вече е почти нощ. Залез. Чакаме да се спалне някъде крипър. Това там не е крипър. Нали? Да, не е крипър. О, започват да се спомнят. Ето, гледайте. О, не, той бяга от мен и не може да се взриви. Айде, чао. Просто вижте. Той бяга. Защото съм котка, а крипърите се боят от котки. А пък аз се боя... А пък котките се боят от ендърмените. Не, наистина не е така. Просто си го измислих. И така, хора, за новия харесал клипчето. Чао, чао!